Знаете ли какво правят пилетата, когато не гледате? Операция снасене! От моята ферма няма да има бягства! Трябва да избягаме. Знам, че последния опит не го биваше много. Тези пилета планират бягството си. Планът е да прехвърлим оградата. Може да стане. Но сега при тях долита една нова надежда. Дами и господа, бяхте чудесна публика. Казвам се Роки. И какво ви води в Англия? Как? Ами хубавите английски пиленца. Нагли американци! Здрасти, как си? Все по-богати, по-нахакани и все по-близо! Къде ще спя? Какво е? Това е пай машина. Карваш пилета, изкарваш пай. О, какъв пай? Всички ще прелетим над оградата, а господин Роки ще ни покаже как. Да не каза летене? Не искам да стана на пай. Нито на фрикасе. Роки! Идвам. От носителите на Оскар, аниматори на Уолъс и Громит. Ще дойда преди да кажеш. Пиле яхния! Повярвай в мечтите си Светът навън е чудесен. и последвай полета им. В случай на неизбежна опасност, наведете глава между коленете и си... Цункайте трътките за чао. Бягството на пилето. Паника! Никаква паника!